Здравейте, приятели, аз съм Бол Петров и как се обрата горето на това видео. Днеска играме Clash Royale. И виждате, че имам някакви честове пред мен си. Нека да ги отвориме. Като за начало, тук е 2 джема, това ми хареса. Така, тук нищо. Silver chest. Оу, фурна, това не е зле. Crown chest. Моля се, легендарка. Добре. Не, нищо няма да има, нищо няма да има, нищо няма да има. Поне да видим коя ще е към... Мортар, сериозно ли? Имам 2600 мортара, хора. Това си е... What? Ами и днес както са разбрали от заглавието на клипа, правиме само спелки чели! Тоест, играме само с спел карти. Ще го правим на място на този Legendary deck. И само да ви кажа, че Graveyard е спел карта. Къде пише, че е спел карта? Ето, Cube спел. Лога е спел. Майнера мисля, че не е спелка, обаче да, труп е. В смисъл... Имаме G-Barrel, защото и той е спел. Стрелите, ето ги тях. Рокет и лайтинг, да не забравяме. Лайтинг, чето почти 5, не почти, на 2 реквеста и става 5. Рокет. Ето го рокета. Нещо не ме кефи тази карта в Flying Machine, играх челинджа, колко победи направих, там взех някак... не. Една победа направих, нещо такова не взех никакъв голд даже. Много вле се представих. Не ме кефи изобщо като карта, смисъл... Слабичък е. Не ме кефи просто, хора. И да, са на първи левел, като голем е така... Е слаб, 7-ми левел не е чак толкова лош, смисъл, дига му се доста демиджа и хитпоинта, обаче на първи левел не става. И така, спел, други спел карти. Poison, точно така. Виждате, че и той вече е 4-ти левел. Хора, вижте, че почти всички вече карти, утрер карти поне. Виждате, доста вече съм ги дигал на турнамент левел, фаербола е следващата, не, москитарката е следващата, уизарда, фаербола, помпата даже вече е направена, 12 000 голд за ето тези, дарк принт ще го грейдна фриза, рейджа, даже мога и на 5 левел, и ще го грейдна поне на 4 да бъде, уиза ще го апгрейдна, парните ще го събирам за 4, всяка една карта от епика ще я искам на 4. Пеката хора ще я събера наистина. Навил съм се да я реквествам вече и да я събера. Защото вижте, в моят дек някаква толкова много да се дига. Ето вижте, в моят дек няма толкова много да се дига. Така, рокета сложихме го. И последната карта, която ще сложиме от спелкарта е Мирърл. Не знам си, какво няма да е мира. Ще бъде... Зап. И мисля, че не е много честно всъщност да игра с Graveyard, така че дайте да махнем Graveyard, да. Също и Goblin Barrel, защото това искаме да е само спелки. В смисъл... Само спелки... Това ще сложим на Торнадо, знаете ли, да. Слагаме на Торнадо. Не. Какво махнах и аз? Какво махнах? Рокета махна. Вижте, рокета ми е даже ми е почти 8 левел. Не, че го събирам за 8 левел, но ще го, ако ми се отвори смисъл. Ако ги събера от картите, ще го апгрейдна на 8 левел. Смисъл, що не е това си е. Ракета не е лоша карта. Нека ще играм две битки. Смисъл, две такива битки. Нали, две в двето. Това е начинът, мисля. Перфектно. Да, тази принцеска ще си отиде. За мое огромно съжаление.
Не! Фак. Мисна здраво Уизарда. Нямаше нужда много-много от Fireball, но няма значение. И ние беше сме 10 лева от теса. Добре, ай, пусни нещо. Майнер, нещо такова пусни. Пусни майнер! Гледа, че е глупа. Що не пусни един майнер, бе? Тук ще зареди ли, ще зареди ли? Не, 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 не. Но тук може да имам един удобен лайтинг. Перфектен лайтинг, мисля, смисъл. Свършени добра работа като цяло. Са рокет за, за карта, която се появи там. Има ли да се появява нещо? Мятам я пък каквото стане. Няма да ни бият. Да, спокойно. Той игра от телефон, той, като гледам. Добре. Хубаво се получи. Боулера не умря за жалост. Спокойно. Сега просто искам. Добре, айде да се защитим от този хок, бе, човек. Добре, защитихме се горе-долу. Окей, ще успеем ли наравно? Ще успеем ли наравно? Я да си отиват. Бориме се за равен. Това ще удари ли Уизарда? Не. Я на къде си се разбързал ти? Я да те запне тук. Не! Yes! Това е равен, хора. Равен с... Такъв дек си е успешно, смисъл. Поне е лично за мен си успех. Само с успех човек да сме наравно. Ето да видим тук какво има в News Royale. Аха, нещо по Start Flying Machine. А, добре. В клана да лоб ми се падна, браво. Какви оферти има. Човек. Аз съм качили, по-съм на вид да си взема джемовете. Ще да си взема малко валкири. Колко е цената? На 80 джема е 2 лева. Тия колко са 2 лева? Ако си накупим малко джемчета... Това си строго като цяло. В смисъл, ако си взема 2 лева, смисъл да си взема 400 джема или направо 600, смисъл за 6 лева. По-скоро бих си взел 200 джема, знаете ли. Може би ще приема тази оферта, знаете ли. В смисъл, вие следващия клип ще разберете. Това ще ми е втората покупка. Вънеш си бях взел някакви джемове. За моят отвора Legendary Chest.
Но не бих дал много пари за тази игра. В смисъл, като знам как ме нервира, като знам как съм побеснявал от нея, дайте да преминем към втория батъл, знаете ли. Дайте да преминем към втория батъл. Така, дали ще мога да ги убие? О, тук много добър, много добър Poison, хора. И тук ще има едно локче. За Уизарда. Перфектен лок, хора. Много добре се получава сега нещата, защото мисля, че като цяло сме по-напред с еликсира. Не си струва в тази ситуация, хора, да пускам. Не, верно ли е? Верно няма да мога, бе. Не. Айде, дай Инферно. Браво, на Инферното свърши работата. О, хора! Между другото, изобщо не знаех, че ще пусне Гоблин Генг. Това си беше чист предикт, хора. Сега ще го дръпнем просто. Ми не успяхме да го дръпнем. Сега той се погрижи за Уизарда. Добре. Добре се погрижи за Уизарда с неговия Уизард. Чакаме да пуснат нещо. Така. Искам да видя какво ще пуснат като сяло. Не може. Ето така. Не пускат нищо. Добре. Ето така. Ето така. Ето така. Значи едно торнадо, един фаербол щра. А, те се стои хубаво ти на другия тава, хора. Що не? Смисъл. Перфектно. Айде, бе. Не! Не! Кой е ста загуба, човек? Много гадно се получи тук. Не, не можахме нищо да направим. Еми, бяхме близко до победата. Сега, каквото... Опа! Каквото си говорим, бяхме доста близко до победата. Ами, надявам се клипът да ви е харесало, ако е така, можете палец нагоре и да се абонирате за моя канал. Това беше този клип. Довиждане и бай-бай!